На фаечето, защото дойде време да празнуваме една втора сватба. На ето тези двама души, които вече виждате на екраните си, които преди година и половина официално стъпиха в граждански брак, а сега се врекоха пред Бог и пред всичките си близки и приятели. Да, всъщност да пратиш фалшива булка на мъжа си преди да се появиш, да си шушукаш с приятелки преди да кажеш да и куп други штури истории, са ли подготвили именно Цвети и Влади Караджови от бригада Нов дом. Ай, честито на женените, вече официално пред гостите става въпрос, вие си, нали? Много благодарим. И може да попитам, как, защо започна всичко с втора булка? Имало е друга булка. Коя беше тя и защо наложи това? Аз все пак като редактор исках така малко да концентрирам вниманието на гостите. И някак си не ми изглеждаше нормално просто така да излеза. Трябваше преди това да ги, да ги събера, да ги концентрирам, а и честно казано да ги разсмея, тъй като пък знаех, че по-късно ще дойдат обетите. И не, по-скоро си играех с емоциите на хората, така първо да ги разсмея, после да ги разплача. Виждам, че изключително грациозно се движи първата булка. Дами и господа, Даниел Бачорски, ние с тяхното семейство сме приятели от деца, от 7 годишни, пораснали сме заедно и когато ми хрумна да направя това нещо, даже не съм се замисляла кой друг ще го направи този цирк. Дали Бачорски е много смешен тук към булка. Саша идва до мене, със ей това покрит и викам, боже, такива ли са тия була в днешно време? Викам, бе, това ми изглежда като на баба ми кувертюрата. И той са, вау! Штай? Ама ти ли голи пъза? Не, не, аз съм с гръб, аз съм с гръб. Аз си с гръб, да. Аз съм с гръб през цялото време, чакам си моята булка. Изведнъж гледаш Дани Бачорски. Сперде. Вие не знаете, но ние през цялото време никой не знае как ще изглежда другия. Тя си купува неща, които аз не знам. Аз я лъжа, какво съм си купил. А, чакайте, разкажете по това, че вие сте се били разбрали предварително, всеки си организира неговата част. Да. Обикновено сватбите започват с някой взима краде, нещо се ходи, срещат се по стълбите, излизат пред всички. Има си ритуали, да. Така, докато имам предвид, че младоженеца вижда булката някак си между другото. Докато първо беше негова идея, която аз също много харесах, и той да съберем всички и той да преживее тази емоция с всички останали да ме види. Точно така, да. И затова и си не си казвахме кой какво ще си купи, как ще изглежда и трябваше да го изненада. Тайни носят се в други коли, двучински рокли, сака, аз лъжа, какво съм си купил. Майка ми вика, моля ти се, вика да, искам да изглеждаш сериозно на сватбата. Моля, вика, майко, аз съм си купил, викам такъв официален костюм. Ти просто не си не ме познаваш, но няма по-официален. Добре. И всъщност, когато тя вече истинската булка излезе, Караджов. Е, то не мога да го опиша, защото ти се плаче от радост, тъй като тя е прелесна, красива, най-мечтаната, нали? Аз знаех. Знае горе-долу за какво става въпрос. Виждал си и преди. Никого. Да, виждал се и преди. Мазва се нещо сега. Да, но беше много готино. Баща е вика, вече е твоя. Даде ми я, аз поех нещата, беше много-много готино. Но има преди, ние като излезахме, нашите гости такава уфория направиха. Аз, знаеш, давали сме по телевизията, хората ме познават, но никога не съм чувствал така. Просто хората бяха, уау, много интересни аплодисменти са тези по време на една сватба. А другите, така да се каже, ваши ритуали, които сте си измисли, какво е това шушукане, което се осъществило зад гърба на младоженец? Ай, реших, че твърде малко само булката и просто така малко пак да разсея, малко пак да ги разсмея. Кажи им за ритуала, който направихме специално за гостите, реално. Да, разказвайте ми всичко. Бях ги подготвила момичетата и им казах, така някъде близко стойте, така колкото може повече, кака по-кокошкарско да изглежда. И преди да отговорят, да, ще дойда първо да го обсъдим. И така те строени там на слънцето, много топло беше. Като имаш преди, че това е официален ритуал с ритуалчик, човек, наша приятелка, която това цял живот е правила, феноменална дама. Дарина, тя е наш гост, да. Обаче тя това е работила преди години. И когато сега решихме да направим ритуала, ти не можеш да кажеш на гости, ето ресторанта сватба е, трябва да има ритуал. Да, ние сме служени вече. И я поканих и за нас е чест, че тя го направи, защото да, си е, тя това е работила. Абсолютен професионалист ни направи ритуал. Искахме да преживеят всичко, разбираш, и това с сериозния ритуал, и с тези думи, и с тези неща, и за това клетвата. Ти знаеш ли какви обети дадох? Какви? Ти тук, къде си свикнал да говориш, си мислиш, си много отворен. Я кажи. Пред всички хора излизаш. Ще видим тебе на твоя обет. Да. Кажете, какво казвате? Нещо лошо? Ами, ето сега, в студио сме, телевизия, нямам проблем, не ми те трепери толкова гласа, обаче изведнъж там бе... Много е личен момент. И, е, много е личен. И разтреперват се крака, ръце, мигаш, дишаш на пресекулки, не ти стига въздуха, сърцето ти прави ето така. Истинско вълнение. Ами, вълнение си е наистина. Аз като цяло имам работа, която изисква да говоря на много хора, да
Им казвам какво да правят, обаче изведнъж станах е толкова голяма. Кажи им смешно, аз все пак, защото искам всички изречения да се чуят, все пак съм си сложил телефона така, нали? И искам да си помогна, за да не забравя някое изречение, защото всяко едно изречение е много важно за мен. Обаче съм си сложил полуроидките и само поглеждам телефона, той е черен. Не се вижда. Няма нищо, няма подсказка. А не ги маха, защото му пече слънцето. Аз като си извадих обета на хали с хартия, той се скъса. И ти всички те гледат, той се къса. Аз е така просто много вълнение. Много човек вълнение. Наистина не знае къде се намира в този момент, защото трябва да го кажеш. Трябва да го кажеш така, че тя ти повярва, защото това е обет, това не е приказки. Е, разбира се, това са сериозни неща. Само да ви се похваля, че той ми каза обета 3 дни по-късно на плажа в Гърция, двамата. И ми го каза, погледна ме и каза, аз искам да знаеш, че наистина си го помня на Исус, искам да ти го кажа. Хвана ме за ръката и ми го каза отново. И беше... Беше Ръжо, браво. Така се прави. Ти вече ни инфлуенсваш всички тук. Добре, а, добре, сега по много и кумове сте имали. Уау, да не казваме 4. Да изясним. Колкото повече, толкова повече. Това безспорно е така, доказал го е живота по-много. В интерес на истината така, няма да натоваряме само едните, ще им разпределяме задачите на всички. Защото също ние сме си тегави малко, знаеш, имаме си... Чувал съм. Да, ние не обичаме така да изживяваме нещата от живота, не гледаме равнодушно на тях и така. Едни кума според мен щяха да... Те и четиримата са включително различни личности и характери. Да, Дана и Косето, Севда и Никола върнаха се китайските. Всъщност тук любопитното е, че те до този момент не можаха да се върнат от Китай заради пандемия, заради тежко кризи, беше, заради всичко. Да, заради пандемията. И всъщност 3 години не са могли да дойдат. Точно така, не можеха да се върнат много време. Дана и Коцето ги поканихме през вашия ефир. Помня, на BTV. Решихме, че е много готино, така да им кажем. И информацията стигна до тях за 2 часа, само да ви кажа. Вече бяха гледали хората. Казваш нещо, Китай след 2 часа. После знаете изненадата, Влади реши да направи тази изненада. Тогава покани Севда и Никола да засвидетелстват в общината. И сега беше ред на Дана и Коцето да застанат там. Дана, много, и Дана, много ти благодаря. Знам колко е трудно в 9-я месец. Да, 9-ти месец. 9-ти месец тя ще радва. На тия жеги в Сандански. Да. И тя се справи страхотно с всичките си ангажименти, най-вече емоционалните такива като кома. Справиха се страхотно и много им благодаря на всички 4 месеца. И гостите доволни са останали. Гостите... Какви са ви отзивите? Някои изречения от близки? Само искам да ти обясня, Сашо, че за нас най-важното нещо беше тази сватба, те да разберат, че е за тях. Защото ние никога през живота си не бяхме събирали тези хора на едно място. Представи си за каква енергия говорим. А това са хора, с които ние си живеем живота. Само да ти го обясня. Това е ежедневно, ние живеем с тия хора. И това не са някакви далечни приятели от някъде, от едно време, от миналото. Не, ние ежедневно сме с тях. И си ги прести всички на едно място. А там мястото е вълшебно. Вила Синтика просто... Тези хора си направи собствен свят. В Италия. Собствен свят са си постигнали. Не знам как са го направили. Но младо семейство, страхотни са. И тези хора най-накрая по едно време вече видяха, че тази сватба наистина е за тях и всички се раздадоха на Макс. Браво! А сега разбирам, че почти без деца е била тази сватба, което е странно, защото обикновено на сватбите има по много деца. Но в случая май с... вашите са присъствали. Само нашите деца присъстваха по семейна линия, така да се каже. Нямаше как. А, нямаше как жени, с тях. Нямаше как майка ти се жени. Идеята ни беше да създадем условия за един готин уикенд на нашите приятели. Малко да се откъснат от работа и от деца, през цялата им любов към децата. Нали? Това да оставиш детето за ден или два не те прави по-малко родител. В никакъв случай, напротив, имаш страхотен повод да облечеш рокли. Момичетата бяха невероятни. Всичките смениха по 3-4 рокли. Беше като модно ревю. Като скам беше, човек. Жените, мъжете им ги видяха в една... С бенгалски огън изглежда страхотно. Яко танци. Сега за танците не знам дали да разказвам, че беше тежко положението. Чак. В крайна сметка, наистина, и много танци. Всички смъкнахме по килограм, 2-3. Много танцуваха всички. Вие сте смъкнали повече, ще ни разкажете след малко на каква диета сте. И всичките ни приятели върнаха точно тази обратна връзка. А визата ти е мокра? Как да е суха? Как да е суха? Тя ми е третата толкова за деня. Да. Имаше общо 4 ризи общо, мисля, че Влади смени. Цвет, искаш да кажа, че много от нашите приятели всъщност ни се довериха и наистина си оставиха децата и си казаха, ще се справим. Купонце. И след това дойдоха и ни благодариха наистина. Абсолютно. За това, че сме ги откъснали от това ежедневие, което то не е лошо, но просто имаме място и за вълшебни такива елементи и ние им ги даваме. Представете си петък, басейн, коктейли, много е лежерно, бъра-бъра, приказки с този сонзи, в събота, пак така цял ден на басейна. Ма разбира се, всички родители имаме нужда да си почиваме, в крайна крещата после нормална. Уау-парти. Знаеш какво стане с децата? Стават на 15, даже 16, 17, 18 и приключват с тебе. Саша, отиват да си някъде и ти цял живот
че се лишавал от сватби, от пътешествия. Накрая не благодарни, къде да е някъде, дори не се обади по телефона, приема в чужбина. Ти разбираш за какво става въпрос? 200 човека, децата са 70 сам ръката. Еми ще седат вкъщи, сега цяло 70 деца и сватба, не си го представя. Е, не става. И стана супер. С извинения към децата, разбира се. Да, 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 обичам. Красиво, много хубави кадри, изглежда наистина малко като италианско, сте така хората са наредили. Не, малко много, да, той улицата, Италия е там. Много готино изглежда, браво, много хубаво сте го решили, защото мен винаги е досадно по сватбите, нали? Те са по... Точно, защото е досадно, така, сега ще ти кажа, фини ресторанти, затворено вътре. Махнахме всичко досадно. Не е имало никакви представления, никакви... Менчета. Така, не, да не обиждаме сега, че нещо е досадно, поне за нас. Чао, ние не искахме. Ли? Не. Не? Не. Браво. Нямаше. А ние искахме да няма причина, която да кара гостите да седат на маса и да гледат представление. Аз казах, не сме на театър. Всички сме виждали ръченица, всички сме виждали танго, всички сме виждали каквото и да било. Няма нужда от огнефъргачи, огнелапачи и всякакви. Да, някои от нашите приятели ми преди, че казаха, ако не беше това нейно изискване, тук щеше да има три танцови състави. Да, щяха да поръчат оркестри, всякакви. Ще си класика, и за това нямаше. Меден месец, все пак. Да. Да. Кога? Меден ден направихме. Меден ден имахме ние. Меден ден. Много сте минималистични. Кой е меден месец? Кой е... Ние сме меден ден. Ден и половина в Гърция. Това в Гърция, което. Да. Ама защо толкова това малко? Това беше по-скоро почивка от почивка беше. Пауза от да. Празника. Много приказки, много емоции. Знаеш какво е да обръщам на мен 200 предполагам. Човек. А подготвили ли сте нещо по-дълго за вас? Еми, със сигурност ще има. Те, плануваме си подаръка за сватбата през пролетта, най-вероятно ще се случи. Една Америка. Да. Добре. Интересно е да се разходим там. Това не е място за почивка, то е място да се разходиш, да разгледаш. А иначе най-вероятно края на лятото ще си направим една малко по-дълга почивка, може би няколко дена. Дена, може би 3-4. Всъщност най-дълго, колко ви е била общата почивка до сега в рамките на тези 5-6 години, в които реално вие сте двойка? 6 дена. 6 дена. С деца обаче. С деца обаче. А тук вече оставите ли деца? Наистина, съжалявам за вас. Значи видяхте, уважаеми зрители, толкова хубаво не е на хубаво. Значи сега някой от вашите 200 гости да бъдат така любезни да вземат децата, за да може и вие да отидете на една почивка без деца. Не, ние имаме много приятели, с които мога да им оставим децата абсолютно свободно. А и нашите деца, да ви кажа честно, които бяха на сватбата, ако искате ми вярвайте, но те си направиха собствено прекарване на нещата, абсолютно организирано, никой не е закачал, всичко беше супер точно, легнахме си на време. Браво, не аз съм впечатлена от дъщеря. Ми. Искам наистина като майка да се похваля. Колко годишна беше? Дъщеря ми на 11 и знаете ли какво ми каза, разминавайки се на дансинга? Тя ми каза, мамо, много си красива, това е твой ден, искам много да се забавляваш. Чакай се, че се развълнувах се. И тя каза, знам, че много искаш да танцувам, но за първ път нося токчета на един пръст и ме болят краката, по-малко ще танцувам. Искам обаче ти да се забавляваш. И изведнъж това ти го каза 11 годишното ти дете. Все едно голям човек ти говори. Да. И то и одобрява това, което правиш. Да, беше много ме зарадва. А син ти? Тя като излезе, той е до мене и само ме погледа и казва, много е красива човек. Много е красива, да изглеждаш като издаш. Дали изглеждаше страхота? Цялото семейство са. Викаш си, ковиш. Взимай пример. Взимай пример. Има нас които са двамата, ще видите просто и каква прилика, колко са готини. Той вече е мъж, разбирате, вече не е детенце. А си на колко беше? 11. Те са набори, точно така беше. Пожелаваме ви да сте много щастливи и това вълнение, което изпитвате в момента и в този период от живота си, да се връща отново и отново във всекидневието ви. Постарали сме се. Много благодаря. И за финал да кажем на нашите зрители, че семейство Караджови е в топ режим. Значи свалят непрекъснато килограми, ядат здравословно и спортуват. Вие, господине, колко свалихте? 6 за 3 месеца 9 килограма. Аз не свалям, аз само спортувам. Ма не, и ти изглеждаш по-фина се райде. Вече имам привид, не свалям. Ага. Хубавото е, че искам да ти се похваля, защото ти си инфлуенсър, ти също. Искам само да ви кажа, че ние повлияхме на всичките си приятели, служители, познати с личен пример. В момента, само да ви кажа, за нашата сватба, сумарно хората свалиха около 300 кг, само да ви кажа. Общо. Нашите гости общо, да, според като мен. Като разбраха, че ще ходят на сватбата на Караджови, всички дойдоха с 5 кг надолу. И няма влизане. Това беше Скандал. Не, не беше изискване, обаче сме доволни, че всички се стегнаха. Браво. Всеки изглежда по-добре, нали знаеш, фитнат направен. Не, виждам ви, вие ти се подмладил, Караджов. Откакто махни дългата коса и сега си ослабна момченц. Той това казва на фитнес инструкторите, не им вярват при съвети, защото те винаги изглеждат перфектни, винаги имат плочки, имат всичко. Докато аз имах едни 10 кг отгоре, сега ги смъкнах и хората ми вярват, защото с много се случва. Той тренира дворазово.
Най-важното е вие да си вярвате в любовта. Благодаря ви за това гостуване. Поздрави на децата. Ще се видим. Целувам. Саша, чакаме и ти да разкажеш за сватбата. Да, ще ви се обада. Не се прави на удар. Но само искам да отбележа, че бил съм много пъти тук. Никога не сте били толкова с приповдигнато настроение. Това според мен е, защото вече идва и вашата ваканция. След час. Много ми хареса. Много ми хареса това излъчване. Браво. Наистина едно весело лято, усмихнато лято, щастливо лято. Чакаме ви на есен. Заслужавате си го. Благодаря ви много, а вие останете с нас.